с нас да открием тази изложба, която се състои от 70 картини, акварелни, нарисувани от 9 художнички любители. Благодаря също на ръководството на Културния дом в лицето на госпожа Кичукова и на госпожа Даниела Иванова, която много сърдечно ни прие, много ни помогна и дължим подреждането на картините на нея. Благодаря също и на ръководството в хотел Форум, където ни приютиха лятото да рисуваме в ресторанта, в лятната градина на ресторанта. И една част от картините, които виждате тук, са нарисувани на тия сбирки на територията на хотел Форум. Благодаря и на най-младата фотографка Влади, която днес ще прави снимки, клипчета, които ще предоставим за една телевизия, да ви представя изложба.